Yes. Адриански, пред мен ли ще си на пътеката? Това ли е? Тук как щях да го... Аха. Тук може би за скок или дроп. Ей! Днеска не ми е деня да скачам и да не се чувствам. Добре, ще спря. Бях се заджаскал напред. Аз го знам. Мини пред мен. Аз съм? Да, че те усещам да ми дишаш във врата. Вкарваш ми напрежение. О, педала! И още други, и другия педал. Мама! Затвори устата, че се напълни с мухи. О, пак! Тъпата муха! Пак тъпата муха!
Къде влизате, бе? Давай, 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 давай! Браво, бе! Yes, бе! Слабо. Ако бях на правилната предавка, имаше шанс, ама... Аз е там, дето го изкара на големия камък. Ако бях видял по-рано да се засиля, аз такъв намалих и към бах тъпто. Айде. Може на тази пътека не е добра идея да съм на последната скорост. Не. Ама твърди, това е добре. Това ли беше? Значи няма сменям вече. Това е невъзможното. Ама го гледам, той е сложно по спиралско. Не мога да ми чака. Не, пътеките са топ. И подпиралки и всичко си имат. Да. Държите. Ще да ударя аз контра с кръка, че аз ще тръгна с теб. Ще се търкаляме. Човека умряха. При опит да тръгва. Може да видя по камъка или не. Абе не намаляй, бе, Георги, бе. Пусти страх. Непозната пътека и пусти страх веднага. Като не си стъпиш хубаво на педалите и няма тръгване, братче. А тук някакви агенти ми говорят, клипсове да съм слагал. Аз с флатовете, като сваля, не мога да тръгна.
май го поизсяках доволно, ми така няма да е хепи с моето изпълнение. Тук насам ли сме? Май да, тук сме. Бати якия боч накрая. Ето много ме скеф имаше. Те можеше и да мине, да ги сечеш, обаче ляво дясно. Да, това го видях лявото дясното, вече бях хванал чертата по средата и точно даже коментирам как. Викам, тук много доволно изсяках, ми така няма да е доволен. Трябва полицията. Видя ли, аз бях издрифтил даже, можеш да погледнеш. Видях, ама вече бях наел тази линия и си казах, фак да е чит. Мисля, че си носиш един клон с себе. Аз ли? Напълно е възможно. Ето какво ме бави.